И здравейте, хора! Вие сте с Жуан Бобан. И с Даница реката Бейби. Да, днес съм с мой приятел. Слушай сега микрофона на тениската. Днес сме с микрофони. Сега, първо ще играем спидран 4. Ще играем различни игри. Той ще се държи микрофона. Искам да ти кажа, ти си избираш игри и аз после си избирам игри. Каквито искам. Чули? Добре, ама без коли и мотори и такива. Що е? Брат! Добре, хора, явно ще има и от игрите, които не играя аз. По принцип, Каквито искаме. Защото той ще иска друга игра и така. Да. Сама ми се такова камерата, хора. Добре, хора, знаете ли какво? Дайте ще се направя аватара. Само да ме заредим. Да, то се чува и оттам. Така, хора. Ама говори от микрофоните все пак. Да, супер. Така, хора. Чайте, ще спра звука на играта. Да, по-хубаво. Добре, няма да мога да смена аватара, но ще мога да умра. Знаете ли ко? Ще смена с друга ми аватара, по принцип моя си. Чакайте. Другият скин. Така. Чакай. Оп. Що не стана, бе? Чайте, какво? Що не стана? Чайте, случи аватар. Добре, така ако направя. Добре, не става нещо. Окей, да. Не става и с този аватар, да че искам, но няма нищо. Буинг. Не бе. Така. Хора, имаме два микрофона. Качеството, и нямам се за качеството как говори. Да. Ама са малко тъпички тези микрофони. Да. Но са тъпички. Малко са тъпички. Човек, защо умирам на едно и също място винаги, бе, хора? Буинг. Това никой не го е видял. Защо ми... Ей! Хора! Ще ми зареди сега. Да, ще пробвам. Не. Само трябва да ми да. Трябва на различни игри. Не може на една и съща да играем двамата. Като мина това цялото този паркур, тогава... Така. Ой, добре, сега няма да умираме. Няма да умираме тук, нали? Добре. Хора, че баба с мене, бе, човек. Таман го минах. Айде, да си играя малко тъпичка. Добре, друга ще играя аз, след това той, нали? Да, след това съм аз. Сега първо в One Speed Keyboard Escape ще мина цялата. И после аз играя. И после той играе, да. Обаче започвам. Искам. Обаче първо ще... сега пък съм с този аватар. Тук не искам с него да съм. Тук ми трябва тоя. Хоп, смени са. Той е много хлъзгав обаче, хора. Не, много е хлъзгав. Много е хлъзгав. Сменям го. Оп, добре. Така. Малко съм бавен, знам, но от лаптопа ми... той не е мой, той е на баща ми, обаче там имам 18 квадрилиона. Чакай, включи звука, бе. Не бе, закони. Не трябва да е звук. Добре. Ще включа звука. Няма как. Що? Защото не може. Ти не си ютубър, аз съм ютубър. Все пак. И двамата сме ютубъри. Брат, ти имаш ли канал? Имаш канал в YouTube. Имаш си. Добре, хора, знаете ли какво? Ето като умреш... В този канал е вече наш... Като умреш съм аз. Като го мина... Добре, ще телепортирам на Stage 14, да е по-лесно да го мина. Защото не става. Така. Хоп.
Добре, вече. Сега ще го мина. Изтече. След 7 часа ще има админабилус. Хора, след 7 часа има тая на админабилус. Да знаете, така че... Днеска ще го играя на... Умрях. Добре, последен шанс. Последен шанс, ако умра си че. Така. Че нещо замокна, бе. Говори нещо и че, бе. Какво само аз? Това е наша... Ох, майко, Добре, че как се. умря. Дай. Добре, каква игра ще играеш? С коли някаква. Ама не, трябва някаква, дето трябва да се минава нещо, защото няма... Аз каквато искаме, айде. Да, ама то те... Добре, като стана 10 минути тук, тогава, значи. Карсимулатор. Чакай. Кар Избери си. симулатор. Избери си. От тези 4. Тази. Добре, хората ще играят тази игра. Ох. Аре, почвай. Чакай. Трябва да му делиш микрофона. Или нещо. Иначе как да играя? Да, аз ще го сложа на тениската. Стой. Това докато захлича. Това малко тениската че... Добре, ето. Чакай. Да, знам. Браво, бе! Първата кола, първата. Чакай малко. Млафа. Аре. Как хора? Сега. Ето, трябва. Ай, къде ме те? Сега той ще играе. Ох, ме. Имаш 300... Ето тук. Тук, да. Да си извадиш колата. Ето тук, да. Ой, Така. Имам 300 000 долара. имам камера. Не, това... Чакай, тук. Добре, хора. Той сега малко трудно играе. Пак си играй. Как се забих? Следващата игра, дето аз ще играя, ще е тая. Опа. Ще играем по 5 минути на игра. Мамка му. По 5 минути на човек ще играем. Искаш да дрифтиш? Добре. По-хубаво да включим звука. Не, бе! Не може. Добре, даваш, че имаш 2 минути още. Не можеш със звук. Ох, майко. Аз в принцип. Така, хора. Малко ми бебеят. Майко, 200 км се движиш, бе, браво. Майка! Чакай. Гигас, да. Иска да дрифтиш. Сега можеш да дрифтиш. Май. Не. Не знам. Сега ще купля. Дай да видя колко минути имаш още. Давай, 1 минута имаш. Така. Я чакай, че майче се спря с микрофона. Я чакайте. Ох, майко, как се забих. Да пуснах много. Хора, викам. Имаме няма минута, май. Ох, как се забих. Много яката игра. Така, хора. 3, 2, 1, свърши времето. Сега съм аз. Пак ще игра на тази игра. Ето. Как ще... Това беше много яко. Така. Аз на същата игра ще игра. Да, качвай се колата. Чакай. Искам да... Тук само да си взема още една кола. Да, струва. Чакай. Сега ще си карам, нали, той да стигна по-бързо до магазина, искам да купа нещо. За коли? Така, но... Да.
Къде си отишъл, бе? Да. Опа, завърших пътя. Браво на мене. Дай да много как да втиш. Това е Ферари, май. Това е Макларен. Макларен. Да. Опа. Това ма босна мошенника. Тъпия простия. Смотаняка. Майко, 300 км хора! Майко, как се Аз бях заби? с 200. Аз съм минах. Значи. Бях с 200. С 300 в градско, с бяло депутатско, кордан пранско, пускаме шампанско, вдигаме мотиката, хващаме лопатата, влизаме с лоба в... О, той беше много добро. Чакайте. Знаете ли какво, хора? Вижте как ще напазаруваме. Стойте. Да, не бе! Така. Тъпи си, бе. Докарвам ви нова кола за подаване. Опа, хора, падна ми микрофона. Извинявам се. Така. Тази игра е много яка. Сега, чакай, дали ми минаха 5? Не, не са. Имам време. Ще си купа супер яка кола, защото имам 300 000. О, тук вече са скъпите. Я, 2023 супер дук. Мотор. Любимия ми мотор. Бързо. Yes. Купих ли го? Купих ли го? Я? Какво? Купих го. Добре, хора, купих нов мотор. После аз ще го карам. Добре. Имам и още на Nissan GT-R. Съм купил. Или мога да играя хора някаква друга игра от тестчетите. Става ли? Може. Не. Добре, така. Колата ми е изчезнала, хора. Тук. 25 000. Сега взимам мотора. Моторът е зафалил. Арбе. Хора, но защо? Арбе, сега що? Как да го карам от там, бе, братле? Хора. Сега пак не тисни мотора. Стана. Я включи звука да видим. Не. Що? Защото не може. Не разбрали. Може да се чуе така. Не. Защото има музика, чай копирайт. Ще ме баднат. Отиваме на едно място. Ти не го знаеш това. Там мисля, че беше басейн. Не, с един мой приятел там не беше място за парчета. Опа. Ето го тук. Да, басейн. Тук по принцип е паркинга, обаче аз с мотора мога да влизам вътре. Без това е моето място, аз съм го купил. Така, сега. Чакай. Виж. Тук е с басейн, моето място, с мой приятел, тук си правихме парчета. Готов си сега за нещо? Айде малко да си Я? Ще може да изляза? Че? Моторът умря. Не мога. Хора, я да видя? Сега ще ти. Коя кола искаш аз направя да те избера? Човек игра, друга ще играя. Че друга игра. Да. То е твоето време, тече. Коя от те 4 те ще играеш? Тая игра, тая махаме. Опа.
Чакай. Сега ще такова. Кар. Ето. Чакай малко. Car Crash. Тая е много яка. Предпоръчвам ти нея. Тая. Тая е брутална. Не. Буквално. Добре? Каквато искам. С мотор или не? Дай. Добре, хора. То с каква е я? То стали, бе? Да. А, Ма чакай. хора. Майко. Добре, хора. Ето. Сега. Ето. Добре, че няма да говориш. Ще дам да говориш така. Окей. Еба си. Със звук ли? Да. Чакай. Готово. Имаш 4 минути. Още ти остават. Кола? Да. Ауди. Да, така. Дете, майка ти. Влез просто е. Влез. Дай. Сега ще влезе. Тук не може да се отваря. Оп. Дай. Така, хора. Тръгва. Тръгвам хора. Аре, Ма не бе, не, давай напред. И къде влизам, бе? Паркинга. Това още няма камера, окей. Има. Къде? Как се върти вълна, виж? Да, бе. Но е тъпо. То по принцип така се върти в реалния живот, ама добре. Не, така не отива нагоре. Ама в това аудио дете отива нагоре. Бе, брат. В това аудио се отива нагоре. Трябва да смени скоростта. Къде? От плюса. Къде бе? На 7 че? Това е макс. Чакай. Да, 83 км. Минус. Имаш 3 минути. Вече 2. Добре. Бе, минуса, за да сме. Сега. Първа. Чай ще го направя автоматик, да. Айде, давай. Сега няма да сменя скорости. Така, хора. На четвърта съм. На пета, бе. На пета вече. 200 км вдигна. Имаш 20 секунди вече. Какво става? Гледай, 266, 67, моха. Гледай, става. Направи ти. 4. Гледай сега. 3. 2, 1. И къде ми стреля колата, бе? Хора, дай. Бе, хора, изстреля ми на майната си колата. Аудито. Брат, тази кола, аудиото, знаеш колко струва? Колко? 600 милиона. Само да си ми го блъсна, ще да прибия. Аудито ли? Чакай да си изберем. Избери Порше. Не, бе. Да, пръдна, бе. Така, богаче. Богаче ще карам. Това ми е най-новата кола. Слушай, истинско богаче. Знаеш колко струва? И колко? 600 трилиона. И я да видим отвътре къде.
Как се отива? Я? Абе, то няма звук кола. Да. Искаш дрифтърска кола да да. дрифта. Няу. Виж как спря. Аз съм я направил тъй. Ама ми трябва BMW. Сори, ама. BMW Competition, ето го. BMW Competition. Това BMW ли е? Това е BMW M4 Competition. Competition, ами M3. Отгоре до долу, облече съм в Фенти. Готов ли си? Да. Чакай. Това трябва да включа и това. Автомат ли е? Оп. Автомат е. И са само в кръг. Чакай. Да, малко покара, Как хора? Малко взехме дрифтърската кола. Тук даже не се върчи колана. Готов ли си? Ръчна бия. 3. 2, 1. Чай 200 трябва да вдигна. 200 в 10. Нямам време. 3, 2, 1. Гледай колко съм добър. Аз съм най-добре в дрифтването. Супер. Да, наистина. Где се напаса кабата? Оп, така. Охо, леко. Идва дъжда там. Опа, пам. Тук по принцип не може да се карам, аз съм професионалист, батко и мога. Я малко малко ще карам, няма да съм автоматик. Малко. 7 скорости. Имам само. Няма 8. Готови ли сте? 3, 2, 1. Чакай. Не можах да спра на време. Така, хора, ще трябва да спрем това видео, защото стана прекалено дълго. Ако искате още такива видео, абонирайте се за канала, лайкнете видеото и до другия път. Чао!